кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Младата надежда при момичетата на спортен клуб по борба Беласица Цар Самуил град Петрич. Таня Иванова успя да се пребори за отличие на републиканско първенство, проведено в Стара Загора. За съжаление и на състезателката, и на треньора Илиян Златков медалът е бронзов, въпреки че Таня е имала всички шансове и възможности да стигне до първото място в двубоите на тепиха, коментират от клуба. Таня Иванова обаче няма да се откаже и остава амбицирана да защити златото на следващото републиканско първенство. То ще се проведе в края на този месец. Ами, по принцип, самото първенство не беше толкова трудно, но може би аз не се бях подготвила добре или просто първата среща не се отпуснах да се сборят добре. Имаш ли съперници, които те изненадат? Не. Смисъл, познаваме се и да, няма някои по-сериозни, стабилни. В този спорт, борбата, момичетата, дамите, продължаваме ли да имаме сериозни позиции и традиции? Какво е твоето мнение, като пак казвам човек с опит? Ами да, със сигурност има много момичета, които тренират борба усилено, с желание и аз така ще продължавам да може да се качваме по-нагоре. Таня, за какво се подготвяш сега? За какво те подготвя в залата? Ами другата седмица, 29 март имаме пак републиканско първенство и ще се подготвяме за първи медал. Таня, има ли съперник, който не желаеш да бъде срещу теб на тепиха на такова голямо първенство? Ми не, напротив, искам да преборя всички и да знам, че аз съм първата. До момента Таня Иванова от спортен клуб по борба Беласица Цар Самуил има 3 бронзови медала от републикански надпревари. Екипът ни пожелава на Таня, стремежа ти към златното отличие, да се увенчае с успех на предстоящото първенство. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.